Здравейте, вие гледате Music Space TV, аз съм Ваяна, при мен са Оги 23. С тази вечер те представят новия си сингъл и видео. Как беше да работите с момиче към новия си сингъл? Ние преди сме работили с момичета, но с нея е малко трудно наистина, защото тя е супер натоварна. Програмата е някаква ужасна, смисъл 9 до 9 има записи, клипове снима, даже сега вижте закъснява, още не е дошла. Но се надяваме да дойде тази вечер, но като сега се получиха супер добре нещата, според мен. Добре, а какъв беше замисълът към вашето видео? Ами то имаше някакво идеи, обаче те така подпаднаха с времето, имаше... Замисълът беше да изглежда ретро, ще го видите. Добре, разкажете ми за новия ви албум, къде го записахте, кой ви е продуцент и как случиха общо взето нещата? Явно има преминаващи кози. Значи записите ги направихме, където сме си записвали първия. То сега студиото се намира в Балкантон, Wildfire Studio. И там си ги записахме всичките парчета. Има супер много нови неща. И въобще ви е бедна фантазията, какво ще стане. Аз нямам търпение. Кой ви беше продуцент? Сами ли си го продуцирате? Значи всичко е под на нашето въображение и от трудове и усилия. Искаш да кажеш, че сами сте си рисували банкнотите, с които сте си заплащали записите? Не, още не сме почнали да плащаме, сега ще стане страшно, като ни убиват цифрите. И затова сте така усмихнати, защото... Защото още не са ви подгонили данъчните. Новият ви албум се казва Голямото разпускане. Вие как разпускате? Давам думата на билката, който не се обади до сега. Разпускам въобще също. Забравих, колко е тъпо. Той се разпусна вече достатъчно. Оф, забравихме как става покрай толкова много работа към новия албум, така че сега ще видим. Лятото. Викаш само тинейджърки, работа и запис. Без тинейджърки. Наистина ли? Що си мисля се, че само тинейджърки се въртат около вас? Не, вярно. Отричам. Със сигурност не. Да, добре. Аз не познавам такива хора. И само искам да кажа, новия албум ще го издадем на 14 юни в Porcupine, ще е промоцията, заповядайте, ще е безплатно, ще има 100 кила, ще има Рут Колева, ще има Саутвик, Топ Стопърс, ще е голяма веселба. Купете си албума, заслужава си. Ти си с мен.